Добре дошли на всички в църква Светлина на света. Нека да се изправим и да започнем с молитва нашето събрание. Да започнем с молитва нашето богослужение към един невероятен Бог. Към един Бог, който е бил, който е Бог точно сега в този момент на своя трон. Един Бог, който ще остане Бог през цялата вечност. Един Бог, при който всички ние искаме да прикараме тази вечност. Господи, благославяме Те, Татко Небесен, благославяме Те и призоваваме името Ти в нашето събрание. Господи, Ти си Бог на небето и земята. И днес ние се намираме тук на земята, да хвалим, да издигаме, да величаем Твоето име, да Ти се покланяме и знаем, Татко, че макар и да си на небето, Твоите очи са върху Твоят народ. И в събранието ни искаме, Господи, небе и земя да бъдат едно. В събранието ни, Господи, ни искаме Ти да слезеш със сила. Твоето присъствие, Господи, е копнежът ни тая сутрин. Твоето помазание, Боже мой, е желанието на сърцето ни. Господи, аз Те моля да помажеш Словото Си. Аз Те моля да помажеш проповедника днес, Боже. Така че Твоето Слово да бъде живо и деятелно. Така че да пронизва като двоостър меч и да разделя духът от душата и ставите от мозъка. Господи, нека Твоето Слово да издирва помислите на сърцето ни. Нека Ти да бъдеш този, който да пазиш стража над мислите и над живота ни. Татко Небесен, аз Те моля да бъдеш този, който да благословиш хвалението. Да бъдеш този, който да помажеш хвалението. Да бъдеш този, който да извикаш в събранието ни, да извикаш Твоята съвършена воля, Боже. Знам, че всеки един от нас си има планове и намерения. Обаче искаме да Ти кажем, Господи, сега. Сега искаме да ги оставим назад. Сега искаме да ги махнем от пред себе си и да погледнем на начинателя и усъвършителя на вярата ни. Боже, покланяме Ти се и Ти казваме, извърши волята Си. Прослави името Си. Бъди издигнат, Господи. Бъди цар и господар на събранието ни, на живота ни и на всичко това, което ни предстои. Защото Те обичаме, Боже. Защото Те обичаме с огромна любов. А Ти си казал, че всичко съдейства за добро на онези, които любят Бога. Така че каквото и да си приготвил, ние казваме да и амин. Да бъде, Татко, в мощното и славно име на Исус, което ще хвалим сега и завинаги. Амин. Всяко коляно ще се преклони пред Твоя трон и всеки Jesus.
Дай да възславим добър мощен Бог и нека свято дому име по земята прогласиме. Имаме горе да и живот за вечността. Запей с нас сега, приятелю, и свивай глас и стигай. Да възславим, да възславим добър мощен Бог и нека свято дому име по земята прогласиме. Имаме горе да и живот за вечността. Имаме победа и живот за вечността. Имаме победа и живот за вечността. Автора на Евреи в 10-та глава ни казва, че ние сме тези, които имаме дразновение да влезем в светилището чрез кръвта на Исус. През новия и жив път, който Той откри за нас. През завесата, т.е. плътта си. Ние с вас имаме това дразновение. Ние с вас имаме този достъп до Бога. Ние с вас сме тези, които имаме път до Бога и които имаме привилегията да имаме лични взаимоотношения с нашия Бог. Благодарение на жертвата на Господ Исус Христос. Така както плътта му бе омъртвена, така завесата, която разделяше святото от пресвятото място, беше раздрана и пътят до Бога е открит за теб и за мен. Достъпът е разрешен. И ние днес нямаме нужда да се мъчим, за да стигнем до Бога и да имаме взаимоотношения с Него чрез някой посредник. Не. Твоята вяра в Исус и моята вяра в Исус. Моето покаяно сърце и твоето покаяно сърце са достатъчни, за да имаме лични взаимоотношения с Исус. Чух една жена, която казвала: аз винаги, когато почвам да се моля, първо се моля на Дева Мария, тя да бъде ходатай пред нейния син Исус за мен. Защо? Не е библейско, не е правилно, няма нужда. Пътя до Бога е открит за лични взаимоотношения. Апостол Павел в 1 Тимотей 2:5 казва: има само един Бог и един ходатай. Един единствен ходатай между Бога и човеците. И това е човекът Исус Христос. Този, който даде себе си заради нас. Този, който предаде себе си, за да има теб и мен. Този, който направи път, за да можем ние лично да стигнем до Бога. И самата Мария. Да, лично избрана от Бога. Избрана от Бога, защото беше жена смирена, покорна, праведна. Но тя самата разбра, че не може да бъде ходатай между Исус и хората. И го каза на всички, каза го пред много хора. Записано е Божието Слово. Във втората глава на Йоан се разказва за една сватба. Сватбата на Кана Галилейска. И там бяха поканени много гости, там беше Исус, майка му, учениците му. И нещо се случи. Виното свърши. Тогава точно Мария се опита да му каже. Опита се да бъде посредник. Отиди при сина си и каза: вино нямат. Виж там, направи нещо, вино нямат. И аз знам, че повечето хора знаем какъв беше отговора на Исус. Какво имаш ти с мене, жено? Часът ми още не е дошъл. Още тогава тя разбра, че не може да бъде посредник между хората и Исус. Защото Исус върши само онова, което чуе от Отец. Прави само онова, което е видял в Отец. И тя се върна при слугите и им каза: каквото Той каже, каквото Господ каже, това направете. Знаете ли, ако днес Мария беше тук, при нас или при тази жена, също щеше да каже: каквото Той каже. На Исус гледай, Исус слушай. Той направи взаимоотношенията ви с Бога свободни. На лична основа. И знаете ли, наша привилегия, наше право, ако щете дори наше задължение, да ги използваме. Да говорим на Исус, защото Той ни слуша. И да слушаме Исус, защото Той има какво да говори в твоят и моят живот. Да пеем хваление на Господ Исус Христос, да му се покланяме и да го издигаме, защото Той заслужава. Можем ли да го направим в събранието с
лични взаимоотношения, смирено и покорно сърце пред Създателя и Спасителя си. Ще пробвам си небесата, ще ставам.
подобен на Тебе. Издигаме Твоето славно име тази сутрин и наистина сме се събрали заради Тебе, Татко. И Ти благодарим за всичко, Боже, което си направил за нас, за това, че си приготвил преди нас, Татко, за тази среща. И Боже, моля Ти, никой един тази сутрин да не си тръгне без да си срещнал с Тебе, Боже. Никой един, Татко. Никой един. Без да има срещата със Святия Дух. Защото сме се събрали в Твоето име, Боже, да издигнем единствено и само Тебе, защото Ти си достоен, Татко Небесен. Ти си достоен, Ти си над всяко друго нещо и сме избрали да хвалим Твоето име, Боже. И тази сутрин Ти моля, като едно нашето хваление да звучи, Татко, в небесата. Всички заедно, цялата църква, в единство да издигаме глас към Тебе, Боже. Глас към Тебе, Татко. Слава, слава на Твоето име, Боже. Ти си достоен и ние сме ще хвалим Твоето име. Ще хвалим Твоето име с радост, защото радостта ни в Тебе е нашата сила, Боже. И Ти благодаря, че Ти си ни укрепил и си ни дал сила, Татко Небесен. Тази сутрин. Слава на Тебе. Слава на Тебе, Боже. Thank you.
Другаш си Бог на вечността. Ти си Бог един, свят не промени. Се могаш си Бог на любовта. Ти единствен ме спаси. На моите мечти. Ти ми даде свобода да пея сега. Единствен си, за мене ти си всичко. Единствен си, душата ми. Единствен си, за мене ти си светлина. Ти си моя Бог, ти си моя цар, все мога си Бог на вечността. Бог един, свят не промени. Все могаш си Бог на любовта. Ти единствен ме спаси. Душата ми, единствен си.
В Лука 9 глава 23 стих Господ Исус Христос казва следното. Каза още и на всички. Ако някой иска да дойде след мен, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и нека ме следва. Господ каза на всички. И днес ние пеем единствен си. Единствен си, Господи. Ти си всичко. Обаче Той каза на всички, ама ако някой поиска. Аз казвам на всички, но ако някой поиска. Аз искам. Аз искам да бъда този някой. И ако ти, братко и сестро, също искаш, нека заедно да извикаме към Бога за сила. Да ни даде сила, за да можем да изпълним този стих, защото сме пожелали да му се посветим напълно. А пък Исус каза, искайте и ще ви се даде. Можем ли тази сутрин преди да извикаме за здраве? Преди да поискаме снабдяване на нуждите ни? Преди да поискаме каквото и да било друго, да поискаме сила, за да се отречем от себе си. Да поискаме сила, за да може не ние да живеем, но Бог да живее вътре в нас. Господи, дай ни очи, за да виждаме това, което ни показваш. Дай ни уши, за да слушаме онова, което ни казваш. Дай ни уста, за да изявим това, което сме чули и това, което сме видели от Теб. Боже, дай ни сърце, за да приемем всичко, което си приготвил за църква Светлина на света днес. Боже, искаме да участваме в свръхестествено служение. Защото служим на един свръхестествен Бог, искаме да участваме в свръхестествено служение по един свръхестествен начин. Приятели, Библията ни казва, че облак слезе в скинията и свещениците не можеха да служат. Аз си мисля, че това е, което трябва ние да купнеем. Аз си мисля, че това е, към което трябва да се стремим. Облака на Святия Дух да слезе в служението ни. Така че нищо по-човешки да не може да се случи. Така че никой, който служи на амвоните, никой, който се намира в валението или в залата, никой, който се опитва по-човешки да стори нещо, да не може да го направи от присъствието и помазанието на Святия Дух. Аз не искам да не използваме никакви сили от себе си, умения или способности. Аз не искам дори да използваме специални стратегии и тактики за църковен растеж. Не, че са нещо лошо, не. Но искам да не бъде човешко. Защото не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духът ми, каза Бог. Апостол Петър на Пятидесетница се изправи и заговори на хората не повече от 5 минути. И той не използва никакви специални стратегии за църковен растеж. Той говореше под помазанието на Святия Дух и 3000 човека се прибавяха към църквата. От това имаме нужда. От присъствието на Святия Дух събранието ни да слезе така, че да не можем да служим по-човешки. Това е, Господи, което искаме днес. Служението на Духа. Служението в Духа, служението чрез силата на Святия Дух. Господи, чуй молитвата ни, Татко. Чуй молитвата и моля те, дай ни да участваме в Твоята слава. Нека да бъдем инструменти в ръката Ти, с които да извършваш волята Си и да прославяш името Си. Боже, това е желанието ни. Знаем, че единствено Ти можеш да ни помогнеш, единствено Ти можеш да ни помажеш, така че да се смирим, да получим благодат върху благодат и молитвата ни да се случи. Господи, искаме огъня. Искаме огъня на Святия Дух събранието ни. Огън от Святия Дух събранието. Исус каза, огън дойдох да хвърля и какво повече да искам, ако се е вече запалял. Запали го, Татко, Господи. Огън в събранието запали, Татко Небесен. Така че огънът ти да падне със сила, да извърши волята ти, да изобличава, да изцелява. Огън в събранието ни от Святия Дух. Jesus.
Преди да споделим Словото, най-напред ще дадем думата, имаме гости от Швеция, едно семейство. Ще помоля брат Ангел да дойде и да ги представи. Нека благодарност ли там, какво ще кажат, да заповядат. Още един микрофон. Praise the Lord. Слава на Бога. It's wonderful to be here with you this morning and worship together. Прекрасно е да бъдем заедно с вас тази сутрин и да се покланяме на Бог заедно. My wife Rosemary and I are here just for a couple of days. Моята съпруга Розмери и аз сме тук само за няколко дни. Please stand up. We come from Sweden and Husqvarna. Идваме от Швеция, от град Хускварна. You may have heard of that name, that's where Bernt and Britta Einarsson come from. Това е и градът, в който служат Бернт и Брита Einarsson, които бяха скоро тук. We belong to the same church. Ние сме от същата църква. And praise the Lord, we all belong to the same Lord. И слава на Бога, всички принадлежим на един Бог. We've heard so much about the church here in Plovdiv. Чували сме толкова много за църквата тук в Пловдив. So when we were in the area, we thought that we must go and worship with you. И така, понеже бяхме близо до България, решихме, че ние трябва да дойдем и да се поклоним тази сутрин заедно с вас. The thing is, I have seen this church and I have seen pictures of you many times. И наистина аз съм виждал и църквата, и снимки на много от вас често пъти. Because when Bernt and Britta are here, they take pictures. Защото когато Бернт и Брита идват тук, те снимат. Then they come home to Sweden and they want to show it to our church. И след това, когато се върнат в Швеция, те ги показват в нашата църква. But they don't really know how to put it together in the computer. Само че, за съжаление, не знаят как да ги наредят добре в компютъра. So they have been given the pictures to me and I have put them together for a presentation. Така че те ми дават всички снимки и аз правя една презентация от тях. So I have seen many of you on picture. Така че много от вас съм виждал на снимки. And your pastor, of course, who is in Australia. Както и вашият пастор, който разбрах е в Австралия. Sad we couldn't meet him here, but maybe we come another time and we meet him here. Съжалявам, че не успяхме да го видим, но най-вероятно ще дойдем друг път, за да го срещнем с него. I was asked to give a little resume of our life. Искам да ви дам сега едно кратко резюме на нашия живот. And I just want to read a few verses from Psalm 118. Искам само да прочетем няколко стиха от 118-я псалом. O give thanks unto the Lord, for he is good. Дайте благодарност на Бога, защото Той е добър. Because his mercy endures forever. Защото Неговата милост трае до века. Let Israel now say that his mercy endures forever. Нека Израел каже, Неговата милост трае до века. Let the house of Aaron say that his mercy endures forever. Нека домът на Аарон каже, Неговата милост трае до века. Let them now that fear the Lord say that his mercy endures forever. И нека тези, които се боят от Господа, кажат Неговата милост трае до века. Let those in Plovdiv now say that his mercy endures forever. И нека тези в Пловдив кажат Неговата милост трае до века. Praise God. Слава на Бога. We have been ministering for about 40 years. Ние сме в служение може би от около 40 години. When you look at it that way, it makes you feel so old. Когато го погледнеш по този начин, ме кара да се чувства малко стар. But this is true. Но е истина. About 40 years ago, we went to Australia, where your pastor is now. Преди 40 години отидахме в Австралия, където сега е вашия пастор. To Perth on the west coast. Ние бяхме на западният бряг. And we started up a ministry there. И започнахме едно служение там. We were there for about 10 years. Бяхме там около 10 години. And I know very well we had good cooperation with the Christian Life Center.
И ние имахме добър... Имахме... Well, anyway, we met with all of the churches that were there at the time. Работихме много добре и също с църквите, които бяха там по това време. Because you know. Защото знаете ли? 40 years ago in Australia. Преди 40 години в Австралия. The churches were small and struggling. Църквите бяха много малки и едва му успяваха да съберат хората. And during the 1970s. И през 70-те години the Lord really started to do something in Australia. Бог започна наистина да върши нещо в Австралия. The churches all over the country started to grow. Изведнъж църквите в цялата страна започнаха да растат. Because they understood all of a sudden what Christianity was all about. Защото те бяха изведнъж разбрали какъв е смисълът на християнството. And when the revival started, и когато започна съживлението, it was after long days and years of prayer. Това е било време, което дошло след дълги дни и години на молитва. And the most fantastic was that when it really started to happen. И най-фантастичното нещо беше, когато започна да се случва, the churches that been half empty for a long time. Църквите, които са били полупразни дълго време, they started to be filled. Те започнаха да бъдат изпълвани. But you know, there was one secret to it. Но знаете ли, има една тайна в това? It was no big program. Нямаше някаква голяма програма, but но it was the one Christian that witnessed to his neighbors, his workmates. Тайната беше, че всеки християнин свидетелстваше на неговите съседи и колеги. And what was so amazing was that here comes the Christians and they bring their converts that they prayed for during the week. И най-невероятното нещо беше да видим как идва християнинът и той води със себе си хората, които са повярвали чрез него, за които той се е молил през седмицата. More people were saved in the homes and in factories and lunch rooms than actually in the church. И всъщност много повече хора бяха спасени в домовете, в фабриките, в мястото, където обядват, отколкото в църквите. And a major revival started all over the country. И така започна едно огромно съживление в цялата страна. The Assemblies of God, which we work with. Асамблеи на Бога, с които ние работим. Before this happened, they had about 9,000 to 10,000 members all over the country. Преди да се случи съживлението, те имаха може би между 9 и 10 хиляди човека в цялата страна. А само за 2 години те станаха между 90 и 100 хиляди. And right now I don't know how many they are. А в момента дори не знам и точната цифра. Because the Lord is still working. Защото Бог продължава да работи. Because his mercy endures forever. Защото Неговата милост трае до века. So that was a fantastic experience we had in Australia. И това беше едно невероятно преживяване, което имахме в Австралия. And we thank God that the revival that started is ongoing. И благодарим на Бог, че съживлението, което той започна, продължава все още. After Australia, we moved back to Sweden. След като се върнахме от Австралия, отново живяхме в Швеция. Our children started to grow up and they wanted to spend some time with their grandparents and so on. Нашите деца започнаха да израстват, искаха да прекарат време с техните дядо и баба. И известно време бях пастор в Швеция. Then, we were asked to go to Liberia. След което ни помолиха да отидем в Либерия. They needed Bible teachers at the Bible college in Liberia in West Africa. Имаха нужда от библейски учители в библейския колеж в Либерия, Южна Африка. And we hoped, we were praying that we would be there for a very long time. И ние се молихме и се надявахме, че ще можем да бъдем там дълго време. Enjoyed very much the time to spend teaching at the Bible college. Много ни беше приятно времето, в което прекарахме учителствайки в този колеж. Then all of a sudden the war came to Liberia. Но изведнъж войната дойде и в Либерия. We were going home just to spend some vacation home. Бяхме се прибрали у дома само за кратка ваканция. But it took more than one year before we could return. Но повече от една година мина преди да можем отново да се върнем обратно там. At that time we thought that the war was over. И си мислихме, че войната вече е свършила.
but it was not. Но не беше. For nearly 10 years. Близо 10 години. My wife and I stayed in Liberia. We worked with the church, the suffering church. И може би 10 години аз и съпругата ми останахме в Либерия и работихме с една църква, която страдаше от тия проблеми. The civil war was raging. И през това време гражданската война продължаваше да унищожава всичко. We tried to encourage the pastors and the churches in Liberia. Опитвахме се да насърчим пасторите и църквите в Либерия. But you know, many of them had to be refugees in other countries. Но много от тях трябваше да избягат като бежанци в други страни. And during those years I really had to depend on the mercy of God. И през тези години аз наистина трябваше изцяло да уповавам на Божията милост. Because I had to travel many times through no man's land, through demarcation, where there was no assurance what would happen to you. И често пъти ми се налагало тогава да пътувам през земя, която е била във военни действия, където е нямало кой да ни защити и не знаеш какво може да ти се случи. But through His mercy and grace, we are here today. Но чрез Неговата милост и благодат ние сме тук днес. I nearly died many times when... Често пъти съм се сблъсквал със смъртта. I was so close to death many times traveling among the rebels. И много пъти буквално съм бил на крачка от смъртта, защото съм пътувал между тези бунтовници. You know, you don't speak about soldiers here. И ние не говорите много за войници. Because in Liberia many of them were 8, 9, 10, 14 years old, just young children. Защото много от бунтовниците в Либерия бяха 8, 9 до 14 годишни деца. They've been forcibly recruited to carry gun and fight for Charles Taylor. И те са били насилени да носят оръжие и да се борят за режима, който е управлявал. And of course, totally unpredictable. И разбира се, бяха абсолютно непредсказуеми. But praise God, we survived. Но слава на Бога, ние оцеляхме. And so did the church in Liberia. И също така и църквата в Либерия. And they are strong today. И те са силни днес. Because today they have peace. Защото днес имат мир. And they are very proud that they have the first woman prime minister, president in the whole of Africa. И те са много горди, защото имат първата жена президент в цяла Африка. A woman that last year received the Nobel Peace Prize. Това е жената, която миналата година получи Нобеловата награда за мир. After Liberia, след Либерия, my wife has been home, but I've been ministering and helping people in Kosovo. Моята съпруга остана в къщи, но аз отидах за да служа и помагам на хора в Косово. Oh, sorry, in Kosovo. No, I got it mixed up a bit. In Kosovo, my wife, of course, was there. И заедно с съпругата ми, извинявам се, тя беше заедно с мен там. After the brutal war that raged for a couple of years. И след тази брутална война, която трая няколко години. There was so much destruction. Имаше толкова много унищожени. So the Swedish government decided to help the people to rebuild the houses. Така че правителството на Швеция реши да помогне на хората там да построят къщите си наново. Part of our job then was to administer the rebuilding of the country. И част от нашата работа там беше да администрираме това възобновяване на страната. And my wife was, Rosemary was working with the literacy classes among the people. И моята съпруга Розмари, тя преподаваше, учеше хората там да учат и пишат. You know, the Kosovo Albanians, they are Muslims. Знаете, че албанците в Косово, те са мюсюлмани. Mainly Muslims. Най-вече мюсюлмани. During the Milosevic regime in former Yugoslavia. И по време на режима на Милошевич в предишна Югославия. They had a very, very difficult time. Те са имали много, много трудно време. And they were not allowed to have schools in their own language. Не са имали право да имат училища на собствения си език. So they have schools in their homes. Така че са били обучавани у дома. But that was only for the boys. Но това е било валидно само за момчетата. So we found there were so many from teenagers up to older ladies that could not read and write. Така че всъщност ние заварихме една ситуация, в която имаше
момичета от тинейджерска възраст до възрастни дами, които не можеха да пишат и четат. Така че моята съпруга работеше с тях. I remember one lady, she was in her 50s. И си спомням, че една дама, която беше на около 50, she came and she cried. Дойде и плачеше. And she said, for the first time in my life, и тя каза, за първи път в живота си, I've been able to write my name on a document and sign a document. Успях да си напиша името на документ и да се подпиша. Instead of just putting a cross and a fingerprint, вместо само да сложа един кръст или пък отпечатък, she could now write her name. Сега може да напише името си. We take it for granted. Ние често взимаме това като даденост. But for her, it was a great step forward. Но за нея това беше една невероятна стъпка напред. Praise the Lord. Слава на Бога. And the last few years before my retirement, и последните няколко години преди да се пенсионирам, I was in Sudan. Бях в Судан. Another African country, and helping the church and building schools. Това е една друга африканска страна, където помагахме на църквата и строяхме училища. But now the Lord have allowed me to rest a little bit. Но сега Бог ми позволи малко да си почина. And I'm happy that we could travel around and meet all of you here. И съм щастлив, че можем да пътуваме и да се срещнем с хора като вас тук. What I read before, verse 5, it says, I called upon the Lord in distress. Това, което четахме в Псалм 118, 5 стих казва, And the Lord answered me and set me in a large place. Извиках към Бога сред отеснението си и Бог отговори на молитвата и ме постави на широко. That large place speaks of progress. И това на широко означава прогрес. To have a vision. Да имаш видение. To move forward. За да продължиш напред. And as a church. И като църква. Here in Plovdiv. Тук в Пловдив. I hope that you will catch that vision and move forward. Аз се надявам, че и вие ще хванете това видение и ще продължите да се развивате повече. И че Бог ще върши велики неща между вас. Защото Той иска да върши по-велики неща. Помнете това, което ви казах за Австралия. Изведнъж църква, която е била 90 човека, става 900. This can happen. Това може да се случи. And it can happen here in Plovdiv as well. И може да се случи и тук в Пловдив. When we allow the Spirit of the Lord to lift our vision. Когато ние позволим на Божия Дух да ни вноси в това видение. In your life. В твоя живот. Don't look at circumstances around. Не гледай на обстоятелствата около себе си. Lift your eyes and let the Lord bring you forward into a larger place. Но повдигни очите си и позволи на Бог да те постави на широко. Because he wants to do so much in your life and in your church. Защото той иска да направи толкова много в твоя живот и твоята църква. I almost got into preaching there, but I'm closing. Още малко ще почна да проповядвам, за това приключвам. Thank you and God bless you. Благодаря ви, Бог да ви благославя. Father, we thank you for your mercy. Отче, благодарим ти за твоята милост. We thank you for your loving kindness. Благодарим ти за твоята благодат. Because without your loving kindness and mercy, we could not do anything. Защото без твоята благодат и любов нищо не можем да свършим. And Father, I pray in the name of Jesus. И Отче, аз се моля в името на Исус. That you will bless this church. И да благословиш тази църква. That you will bless those that are ministering. Да благословиш тези, които служат. That you will bless every single member here. Да благословиш всеки един член тук. And that you will help to lift the vision. И да им помогнеш да издигнат видението. To look forward, to see what you want to do in this place. Да видят напред това, което ти желаеш да извършиш на това място. We pray in Jesus' name. Молим се в името на Исус. Амин. Благодарим на Бога за това, което ни разказаха. Докато брата разказваше Австралия, Косово, Судан, Либерия, питах се,
Кое го е накарало да отиде там? Швеция е една прекрасна страна, където има мир, където има благоденствие. Кое го е накарало да отиде там? Аз вярвам, че има само една дума. Това е любовта. Любовта към Бога, любовта към хората. Тази сутрин това ще бъде и нашата тема. Миналата неделя говорихме за Божията любов. За любовта на Бога към човека. Ключовата дума, или ако трябва да кажа точно какво трябваше да разберем от тази проповед, от това слово, е да се научим да виждаме Божията любов в нашия живот. Да се научим да виждаме Божията любов в нашето ежедневие. А това е много важно, за да можем и ние да го възлюбим. Казва словото, ние го възлюбихме, защото първо той нас възлюби. Това е истината. И затова тази сутрин ще продължим тази тема, като ще говорим за любовта, нашата любов към Бога. Бог ни люби и ни възлюбил с вечна любов. Но какво той очаква от нас? Какъв отговор иска да чуе от нашето сърце? Вижте какво има в сърцето на Бога. Огън. Огън от любов. Любов, която никога не угасва. Която никога не отпада. Какво иска да запали Бог в моето и твоето сърце? Не е ли същото? Огън. А това е огъня на любовта. Любов да гори, да пламне в моето и твоето сърце. Това беше и част, и бих казал основната част от проповедта на Исус. Много често отиваха хора при Него и го питаха. Кое е най-голямото? Кое е най-голямата заповед? Коя е? В Евангелието на Матея, и сега забележете какви хора отиваха да го питат. Не са случайни, не са невежи, не са езичници. Чуйте. 22-та глава чета от Матея, от 35 стих. Един от тях, законник, човек, който познава добре Божието Слово, отиде се да го изпита, зададе му въпрос, учителю, коя е голямата заповед в закона? А той му рече, да възлюбиш Господа твоя Бог от цялото сърце, от цялата си душа, с целия си ум. Това е голямата и първа заповед. А втора подобна на нея е да възлюбиш ближния, както себе си. На тези две заповеди се крепят целия закон и пророците. Коя е голямата заповед? Кое е онова, което Бог иска да види в твоето и моето сърце? Тази сутрин. Това е любовта. Няма по-голямо, няма по-важно. Това е голямото, към което ние трябва да се стремим. От тази заповед зависи изпълнението на целия закон, на всякакво слово, и в стари, и в нови, и където си искате още. Ако един човек изпълни първата Божия заповед, лесно изпълняваме цялото слово. Проблема в трудността на учението за Христа е пренебрегването на първата и голяма заповед. Любовта към Бога. А втората, подобна на нея, ближния, да възлюби ближния като себе си, Бог винаги я споменава, защото тя е външния белег за това колко любим Бога и колко не. Не можеш да казваш, аз любя Бога, а мразиш брата си. Казва, лъжиш. Лъжиш себе си, лъжиш и другите. За да не лъжим себе си и да можем да имаме критерии, по който да проверяваме сърцето си, дали е влюбено в Бога,
Това ще го направим, като проверяваме ежедневно отношението си към хората, към ближния. Можеш ли да се обърнеш до този, който до теб, и да му кажеш: обичам те, и без сърцето ти да трепне, а наистина да кажеш: обичам те, хайде направете го. Вижте, тази дума трябва да се научим да я казваме по-често. Съпругът на съпругата си, децата на родителите си, брати и сестри, приятели, колеги. Трябва да се научим да я казваме: обичам те. И това да бъде не лицемерно, а наистина излизащо от сърцето ни, от душата ни. Запомнете тази първа мисъл. Няма по-голяма заповед от тази. На тази заповед, на тези две заповеди се крепят целия закон и пророците. Християнството не би съществувало толкова хиляди години, ако връзката на взаимоотношенията между човека и Бога и човека и човека не беше любовта. Любовта е тази, която е дала силата, за да може да минем през всичко, както и брата е бил до смърт. Но кое е онова, което го движи да продължи напред и да не се отказва? Любовта, която никога, никога не отпада. Слава на Бога! В Евангелието на Марка, в 12 глава, от 28 стих, един книжник отива при Исус и го пита. Като чета от 28 стих, един от книжниците, който дойде при него, дойде и ги чу, когато се препираха с него, като видя, че им отговори добре Исус, го попита: коя заповед е първа от всички? Книжник, той знае, но пита: коя е първата заповед, най-голямата? Исус отговори: първата е: слушай, Израилю, слушай, църква, светлина на света. Господ, нашият Бог, е един Господ. Да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и с всичката си сила. И друга подобна на нея, втора подобна на нея, да възлюбиш ближния си като себе си. Друга заповед, по-голяма от тези, няма. Или по-важна от тези, няма. И книжникът му рече: превъзходно, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него. И да го люби човек от все сърце, със всичкия си разум, със всичката сила, и да люби ближния си като себе си, това е много повече от всички си изгаряния и жертви. Иисус, чуйте отговора му. Като видя, че отговори разумно, рече му: не си далеч от Божието царство. Същия въпрос, само че отговорът тук е малко по-различен. Не си далеч от Божието царство. Какво означава това? Не си вътре. Знаете ли, аз не искам да бъда много близко до Божието царство. Аз искам да бъда вътре в Божието царство. Забелязвате ли, този книжник добре разбираше тази заповед и правилно, разумно отговори на Исус. Или тук е мястото на знанието. Добро нещо е знанието, то е необходимо. Но пак ще кажа, както и предишните слова, предишните служби. Знанието е добро, но не е достатъчно, мили души. Вижте Исус колко ясно го казва. Добро е знанието, отговор е добър. И ти не си далеч от Божието царство. Тоест необходимо е това знание, за да се приближиш до Божието царство. Но още нещо не ти достига. Нещо малко не ти достига. И кое е то? В Евангелието на Лука,
Четем от 25 стих. И ето някой законник, забелязвате ли, книжници, законници, хора вещи в писанията. Един законник стана и го изпитваше, казвайки: Учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот? А той му рече: какво е писано в закона? Как четеш? Този път Исус не побърза да отговори, а върна въпроса към него и му каза: ти си законник, ти си книжник, ти знаеш. Кажи ти, според тебе, как четеш в закона? Как го пише там? Защо очакваме Бог да каже нещо друго? Нещо по-оригинално? Той винаги ще каже това, което е писано тук, защото това е думата му, това е волята му. Това е изявената Божия воля и той няма друга дума. И тогава законника му каза: да възлюбиш Господа твой Бог от всичкото сърце, от всичката си душа, всичката си сила и със всичкия си ум и ближния си както себе си. Исус му рече: право си отговорил. Ето, и тук има разумно. Обаче, това стори и ще живееш. Разликата, вижте, три пъти разглеждаме една и съща заповед. Три пъти въпроси му задават. Чак на третия път получаваме отговора, кога сме вътре. Кога? Това знание, което имаш, то е разумно, то е необходимо. То е важно. Но когато ти постъпваш според Него, тогава ще живееш. Тогава Духът на Бога ще обитава в теб, за да оживотворява това Слово, да потвърждава истинността на това Слово и да съдейства на това Слово. Иначе Божия Дух няма какво да прави в теб и мен. И така, аз искам и един въпрос да задам. Когато размишлявах, аз го зададох този въпрос на себе си и на Бога. Защо този човек задава този въпрос? Защото чуйте как го, малко по-различно от други. Той ни попита коя е голямата заповед, а попита какво да сторя, какво да правя, за да наследя вечен живот. Това означава, че и другите двама, причината, поради която те задават този въпрос, е тази вътрешна неувереност в спасението. Този човек познаваше закона и имаше знание върху него, обаче нямаше твърдата увереност, че е спасен. Вечният живот не го чувстваше реалност, обаче не знаеше защо. Ние знаем, че Бог го има. И това е добро. Ние знаем, че Бог е вечен. Това е добро. Ние знаем, че има вечност и ние ще наследим тази вечност. Дали в доброто или в злото. Това е нашият избор. Обаче, въпросът е, този Бог, когото вярваме, познаваме ли го? Обичаме ли го? От това зависи и успеха ни нататък. Нашата увереност е зависима от това. Колко от това слово, което вие чувате, колко от това слово, което вие знаете, постъпвате според него? Кога? Днес. Утрото не съществува за теб и мен. Животът ти е днес. Някой има ли гаранция за утре? Знаете ли утре дали ще се събудите? Не. Обаче днес вече аз съм буден. Аз съм жив. Аз стоя пред Бога. И онова, което мога да направя, и най-важното, което мога да направя, е да влеза в самоотношение с Него. Да приготвя душата си. Ако дойде днес призовка, аз да отида при Него. Да направя нещо за себе си, за душата си. А правейки нещо за себе си, ние ще го направим и за другите. И така, вижте как този човек получи отговор. Да има твърдата увереност във вечния живот, който тече през него. Исус ясно отговори: това стори и ще живееш. Тоест, вечният живот започва от
момента, в който това слово стане плът, когато повярваш, че словото е Бог и Той живее в тебе и ще стане плът, става живот в тебе. Това е вечният живот. Ние ще наследим небесното царство, но животът на небесното царство е тук. Божието царство е тук. Сега. И ако сърцето ти е отворено и ти си го приел за личен спасител, приел си и вярваш в истинността на Словото, Духът на Бога е в тебе. Халелуя. Не можеш да не се вълнувам. Няма как. Вълнувам се, когато ги чета, когато разсъждавам, когато ги слушам, когато ги говоря. Това са живи думи. Това е Бог. Въпроса. Откъде да я получим тази любов? Поглеждайки сърцето си, усещаме все недостатъчност и се питаме до кога. Дали наистина може да стигнем такова ниво, такъв духовен ръст, в който тази любов да блика в сърцето ни, в душата ни? Има ли отговор на този въпрос? Имаме ли души? Римляни 5.5. Апостол Павел казва на римляните, на езичниците: а надеждата не посрамява, защото Божията любов е изляна в сърцата ни, защото Божията любов е изляна в сърцето ми, Божията любов е изляна в душата ти. Вижте какво носи Божия дух, какво е посланието на духа, какъв е духа на Бога, когато изпълва мен. Любов. Знаете ли, способността да обичаме е дар от Бога за всеки човек. Но аз искам да направя една разлика между човешката и божествената. Вземете двама млади хора. Те се срещат и се влюбват. Те се обичат искрено, честно, чисто. Романтична любов, красива любов. Оженват се, създават семейство. Вижте, има любовта. Тя е двигателя и в този свят. В момента, в който любовта изчезне, аз вярвам, че и градът, и народът изчезва. Тя е жива и днес. Това е способност, дадена от Бога на нас. Ние да можем да се обичаме, иначе животът би приключил. Когато се оженят двама млади, те стават едно пред Бога. Една плът, един човек. Тогава следствие на тази любов се раждат децата. Те са подарък от Бога. С какво ги обгръщат родителите? Вашите деца. Примерно, по задължение ли ги гледате? Не. Една непреодолима любов, дори болезнена. Обичаш. Колко нощи майката или таткото, в повечето случаи знам, че е майката, от опит го казвам, вдинат детето си. Колко нощи. Тези, които сме по-възрастни, знаете живота ни преди, колко примитивен беше. Нямаше ги памперсите, нямаше ги автоматичните перални. Колко трудно. Моята съпруга е стояла до 3-4 часа сутринта, за да пере пелени. И като погледнете просторите отвън, винаги бързо можете да познаете в коя къща има бебе. Защото всичките простори бяха пълни с пелени. Днес вече нещата се промениха, слава Богу, към добро. Но аз съм си питал, защо го прави това моята съпруга? Защото обича.
Вижте, любовта не е нещо странно, не е нещо ново, което идва до нас от Божия Дух. Обаче, когато говорим за Божествената любов, тя е повече. Защото аз наблюдавам живота да обичаш. Когато гледаш едно дете от една мръвка и той порасне, тя порасне. Как боли, когато дойде и ти каже една тежка дума. Това родителите само може да го разбере. Нали боли? И кое е онова, което ви кара после отново да им се усмихнете, бързо да им простите, отново да ги прегърнете, отново да покажете грижа, любов към тях. Любовта, нищо друго. Това е любовта. Човешката може да отпадне в момента, в който не срещна благодарност, не срещна отклик от другата страна и да каже забрави. Но Божествената не е така. Божествената прощава и продължава. Още един стих ще ви прочета в потвърждение на това, че когато Божия Дух дойде, да ни бие един да не е достатъчен, ще прочета 1 Йоанново, 4 глава. Ще прочета от 11 стих. Любезни, понеже така ни е възлюбил Бог, той ние сме длъжни да любим един другиго. Никой никога не е видял Бога. Но ако любим един другиго, Бог прибъдва в нас, т.е. живее в нас и Неговата любов е съвършена в нас. По това познаваме, че прибъдваме в Него и Той в нас, защото ни е дал от Духа Си. Когато Божият Дух живее в тебе, тази съвършена любов започва да се проявява. И ако трябва да дам още едно обяснение, как да разберете колко голяма е любовта ви? Има ли определение за това? Има, разбира се, Исус го каза. Това е в Евангелието на Йоанна 15 глава 13 стих, той казва. Няма по-голяма любов. Значи има голяма. Голяма любов от това да дадеш живота си за приятелите си. А вас ви наричам приятели, ако вършите все, що ви заповядвам. Пак заповеди. Обаче тези заповеди не са тежки тогава, когато Божията любов гори в сърцето ти. Когато двигателя на живота ти е Божията любов, която обитава чрез дадения нам Святи Дух. Слава да бъде на Бога. Мили брати и сестри, от преди да продължа, искам да задам така въпроса. Разбирате ли важността на това да отвърнем на Божията любов с любов? Разбирате ли колко е важно наистина да виждаме любовта на Бога си в живота? Иначе няма как да му отвърнем. Той го очаква това. Бог очаква взаимоотношенията ни с Него, връзката да бъде любовта. Обаче тук ясно се казва, че ние го възлюбихме, защото първо Той възлюби нас. Но първо Той ни възлюби, ако я виждаш, ако я разбираш. Ако не я виждаш, ако не я разбираш, сърцето става камък. Затворено. Голяма любов. Коя е голямата любов? Да, тази, която може да даде живота си за Бог и за ближния. Но как да я разбираме? Как се стига до нея? От Божия Дух. А когато и Божия Дух влезе в човешкото сърце, той прави едно нещо много определено. Чуйте в Филипяни какво казва. И затова си моля, Филипяни 1:9. И затова си моля любовта ви да бъде все повече и повече проницателна и просветена. Да не е сляпа.
Вижте как може да порасне една любов. Когато позволим на Божия дух, който обитава в нас, това е духа на любовта, да ни просветли относно любовта, кога и как ние да ставаме проводници на нея. И тук се казва, за да бъдем все повече и повече изобилно просветени, всячески проницателна, за да може да различавате доброто, да бъдете искрени и безупречни до деня на Христа. Една проницателна просветена любов. Не просто да казваш, че обичаш. Но трябва да обичаш и да знаеш как да показваш, кога да показваш, колко да показваш любовта. Вижте пример на една сляпа любов. Взаимоотношение между деца и родители. Или няма значение между братя и сестри в църквата. Брата се грешава срещу брат. Той се грешил. Или да кажем, впрочем, аз съм се грешил срещу брат ми. Понеже той ми обича, сърцето си той каза, Боже, прости му, той не знае какво върши. Това е любовта, първият отклик, първият отзвук, първата реакция на любовта на едно сърце, което обича. Точно това направи Исус на кръста. Прости, той не знае какво върши. Обаче, това, че той каза, прости, той не знае какво върши, неговото сърце е само развързано. Моето още е вързано. Не е необходимо, ако, примерно, аз не съзнавам, че съм го оскърбил, че съм му съгрешил, той трябва да дойде при мен и да каже, брат ми, в този сблъсък, който има, ти ми нарани. Ти се греши против мен. Ти изрече думи против мен. Ти извърши дело против мен, което е грях пред Бога. Покай се. Но той идва не защото ми се сърди, не защото е вързан в непростителност, защото в сърцето си той ми е простил, той е развързан и търси Божията любов и с Божията любов идва при мен. Сега, от моето развързване зависи от моето отношение в момента. Ако кажа, ако го послушам и кажа, брат ми, прощавай, прощавай, съгреших, прости ми, той прощава, обръщаме се двамата и Бог ми прощава и любовта свършва работата. Обаче, вижте сляпата любов. Сляпата любов е той да дойде при мен и да каже, брат ми, прости ми. Ма той не е съгрешил, аз съм съгрешил. Прости ми, че се случи това. И знаете ли, аз казвам, прощавам ти, защото аз знам, че аз съм съгрешил, ама по-добре ми е, когато ти кажеш, че си виновен. И казвам, прощавам ти. И знаете ли, аз си отивам, утре с много голяма лекота, аз ще извърша същото. Даже и повече ще закоровявам сърцето си, като мисля, че това е право. И тогава ще приканвам, ще проповядвам на църквата, когато се сблъскате и се скарате, нищо, че ти не си виновна, иди си искай прошка от сестрата, която те обидела. Ей, Бога, това е сляпа любов. Така не се помага. Помага се, когато ти простиш, Божията любов е вътре в теб, при нужда на помощ. Ти си първия, обаче относно греха, другия трябва да дойде на себе си. Той трябва да разбира, че взаимоотношението му с Бог и с теб не могат да се възстановят 100%, докато ни каже, прости ми. И когато говорим за прошка, има една лицемерна маска, която може да сложи. Ей, брат, прости ми, ако съм ти направил нещо, ако съм ти сторил нещо. Ти знаеш дали си съгрешил или не. Истинското покаяние, когато осъзнаваш греха, когато изповядваш греха и кажеш, прости, прости, съгреших, но да кажеш, да, възможно е. При мен много често се случва тук. Много често аз ви конфронтирам. И знае, че вътре във вас пошуват много мисли, много неща. Но такива случаи аз, понеже не знае кой какво бушува, когато споделям нещо, ако вие не сте съгласни, вижте колко ясно ви приканвам.
елате и споделете и ми кажете, брат ми, тука, пастор, тука считам, че не си прав. Аз мисля така, ти какво ще кажеш? Може би ще ви дам допълнителни аргументи, които по време на проповедта не съм ги казал. Ето сега ще ви припомня само един пример, ще ви дам, за да затворим тази тема. Миналата неделя говорих за любовта на Бога към нас. Една от причините, поради които Бог създаде човека, е, че той се чувстваше самотен. И сега веднага разбрах, че е имало реакция от църквата, в някои хора. Няма проблем. Аз обаче не съм казал аргументи. Вие знаете ли, че за да се изправя тук и да говоря, аз съм изследвал, изпитвал, проверил. Аз не бих си позволил да ви говоря и така. И ако ти имаш проблеми и казваш, ама това не е възможно, аз ще ви дам тогава аргументите. И ще видите, че е много лесно разбираемо, че наистина една от причините е тази. Много силни са аргументите. Те ги има, но човек трябва да ги намери. Но вижте сега какво може да направим. Отиваш след това при втори, при трети и почваш да говориш. Пастира ни проповядва правилно. Той ни говори истина. Сега, ако ти, който си го правил, ми чуваш, какво трябва да направиш след това? Да дойдеш при мен. Ще се радвам. Да изяснявам и да уточнявам. Не бързайте да обвинявате. Не бързайте да хвърляте каквото иде, срещу който иде. Срещу брат и сестра пък да не говорим за Божия слуга. Това е да хвърлите презрение срещу Бога. И така. Вижте колко е важно любовта ни да бъде просветена и да бъде проницателна. И все пак каква трябва да бъде тази любов? Няма как да ни отидем в 1 Коринтяни 13 глава. Оттам се почва. Всички казват симфония на любовта. Качествата на любовта са тук. От тук разбираме, че любовта наистина, извинявам се, ако някой така думата му звучи грубо, но ще я кажа. Любовта не е цунигуни. Т.е. не е само плът. Не е само физическото привличане. Любовта е решение. Начин на живот. И ето го. 1 Коринтяни, 13 глава. Ако говоря с човешки и ангелски езици, любов нямам, аз съм станал меч, що звънти и кивал, що дрънка. Чувате ли? Някой казва, че когато говорим на езици, и каквито и да са, непременно ти си пълен със Святия Дух. Не. Говоренето на езици е способност, дадена от Божия Дух на нашия Дух. Ти можеш да говориш на език, без да си пълен със Святия Дух. Когато обаче се проявява дарбата, тогава тя се проявява под действието и влиянието на Божия Дух. Разграничавайте ги тези неща. Обаче вижте тук какво казва. Дори и тогава, когато много си моля на езици, това ни означава, че аз съм пълен с любов. Не. Тази молитва ни е дадена способност от Бога, за да се научим да се молим, да се кланем и да хвалим, да се покланем и пред Бог и да стигнем до тези правилни взаимоотношения с Него. Второ. Ако има пророческа дарба и знае всички тайни и всяко знание, и ако има пълна вяра, така че и планини да примесвам, а любов нямам, нищо не съм. Възможно ли е това? Възможно е. Знаете ли, изчел съм истории, книги на велики Божи мъже, които Бог употребява много мощно. Имали са дарбите чудеса, изцеления, обаче са завършили много трагично. Защо? Защото са пренебрегнали тази най-голяма заповед. Много често без да искаме църквата иска. Господи, дай дарбите! Тук да стават знамени чудеса, тук да стават сили, тук да стават слепи да проглеждат, мъртви да възкресяват. Господи, който влезе да пада тук, да се покаява, да се спасява. Добро е това. Но мотива кой е? Е ли това любовта или нашето сластолюбие?
Ние искаме тук, в нашата църква, разбирате ли? В нашата, не в другата. В нашата църква да стават тези неща. Не в другата. А можете ли да го приемем, че това може да стане навсякъде? Ето, могат велики мъже, които са пренебрегнали тази заповед, любовта, и са акцентували на вяра, навършени знамения и чудеса, в един определен момент, когато са били в позиция на смирение, Божията сила идва и те ги вършат. Бог върши чрез тях. Обаче, когато дойде успеха, дойде славата, крилата им растат, крилата на гордостта и свърши. Всичко свърши. Любовта е тази, която ще ни опази, но само след малко. И вижте, ако раздам всичкото си имание за прехрана на сиромасите, ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Забелязвате ли, че дори и да помагате, да имате добри дела към сиромаси и тем подобни, ако вие не го правите, мотива не е любовта, а някаква друга, друг мотив, и това не ни ползва. Това става слама, както говорихме в сряда. Що е тогава любовта? Как да разпознаем дали Божията любов вече функционира вътре в нас? Защото тази любов ще ни покаже доколко Святия Дух му дава ми възможност да работи чрез нас. И чуйте, любовта дълго търпи. Любовта дълго търпи. Какво означаваше дълго търпение? Казва посланията, никакво изпитание, апостол Павел, никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което можете да носите, но заедно с изпитанието дава изходен път. Дълготърпението е, когато дойде примерно изпитание в личен план или семейството ни, ти да застанеш пред него и да дочакаш Бог да ти отвори ума, сърцето, да видиш изходния път, по който да тръгнеш, за да излезеш от това изпитание. Или ние имаме готови отговори, ние имаме готови решения, дълго търпение. Повярвал си ти първо в дома. Съпругът ти или съпругата не са още вярващи. Обаче ти искаш веднага и сега да повярват. Е, не става. Понякога може да мине живота ти. Може дори да не бъдеш свидетел на това, че те са повярвали. Но ако ти си ги любил, ако ти любиш Бога, любиш твой ближен, любовта ти не е сляпа, проницателна. Ти всеки ден ще ги благословиш за спасение на безсмъртната им душа. Аз не знае как, аз не знае кога, но той ще го направи. Едно нещо знам, че един ден, когато отида горе, ще ги видя. Тези, за които съм прекарал живота си в молитва тук. Можете ли да дръснете това, да го повярвате? Тук е необходимо дълго търпение. Да изчакате времето, когато Бог ще докосне твоят близък или тези, които искат и да повярват. Ние искаме градът ни да повярва. Ние искаме родината ни да повярва. Ако ние това го искаме, ние ще чуваме тези две послания за любовта. А другата неделя, ако ще Господ, по-другата, ще говорим за какво означава да оставиш любовта си? Какви са последствията? Но за сега това, което искам да ви кажа. Ако ние слушаме тези послания, ние като църква, и вярваме, че съживлението, това, което брата разказваше за Австралия, че това ще се случи тук, ние ще започнем да се подготвяме. Как? Господи, изпълни ни с духът си! Научи ни да те познаваме, да те усещаме, да те разбираме. Боже, помогни ни, позволи ни да ти позволим твоята любов да направиш проницателна в нас, тези хора, когато дойдат да ги посрещнем с любов.
просветена, проницателна, да знаем как да ги посрещнем, как да им покажем Исус, не себе си. Колко често ние проповядваме себе си, колко често ние говорим за себе си и хората не виждат Бог. А този ли, тази ли? Чакай, той не ти ли каза за Исус? Абе, каза, че Бог е направил, ама той говореше за себе си. Хората нямат нужда от мен. Тоест, аз да проповядвам за себе си. Аз мога да свидетелствам за това, което Бог е направил, но то трябва да потвърди истинността на Божието Слово, а не обратното. Много често ние проповядваме себе си и цитираме Словото, за да Словото да потвърди истинността на това, което ние казваме, а трябва да е обратно. Ще проповядваме Божието Слово, ще проповядваме за Божията любов, ще се подготвяме, ще се изпълваме, ще упражняваме и когато дойде народа, те да останат тук. Не знае дали да употребя тази дума грешка. Когато дойде 90-та година с съживлението, да, то беше плод на много молитви в България. Много. Някои дадаха живота си за... Много българи има, които дадаха живота си. За това съживление. Някои бяха интернирани, някои бяха изселвани, някои бяха гонени, някои бяха уволнявани. На някой не се позволяваше образованието да продължат нататък. На мен са ми казвали, само ако се съгласиш да изкараш партийната школа висша в Москва, тогава, иначе няма да ти дадем разрешение. И не ми даваха разрешение. А, той евангелист, не, с него не. Ние го преживяхме от това време. Когато дойде съживлението 90-та година, всички бяхме изненадани. Много хора влезнаха в църквата, а ние не знаехме какво да правим с тях. Ние бяхме подготвени. И съживлението продължи до 3 години. Тази църква беше станала над 1000 човека. Събранията, които ги провеждахме там, ги провеждахме на две служби. Сутрешна служба бяха две, една и съща проповед. Нали се спомните някои от старите вярвости? А когато заведахме членство на църквата, знаете ли колко чинове, които се записаха активни? 666. Сериозно ви казвам. 666 беше цифрата. Колкото и странно и сме се смеяли и ще каза един да отпадне или един да сложим, да не е само 666. Но бяха, народа идваше, тук се тълпяха по редовете, прави, въздух нямаше, балкона, всичко беше пълно. Това две служби се провеждаха тогава в старата сграда. И това продължи 3 години. Истинското съживление, бурята. Когато, знаете ли колко лесно беше всичко, защото Бог ги правеше нещата. Сега, трябва ли да допуснем същата грешка? Да дойде и да мине Святия Дух и да го пуснем да се отиде от родината ни? Виждате ли в Австралия, брата каза, от кога е започнало, те не го пускат. Защото стоят позиция на смирение, и Божието, който се изпълва, те са пълни с любов. Любов към Бога, любов към ближни и докато това го има, Святия Дух няма да спре да работи. Той няма да си отиде. Проблема е, когато позволим успеха да дойде най-лошото. Вижте кое е то. Айде още малко. Любовта дълго търпи и е милостива. Забелязвате ли Святия Дух, когато дойде, какво ще прави? Как ще направи любовта ни проницателна и просветена? Любовта ти да бъде дълго търпелива. Ще ти даде знанието, мъдростта и силата, както го направиш. Да се промениш.
Тези, които ми познават от младите ми години, те знаеха, особено моята съпруга, знаят колко бях бърз, колко нетърпелив. Днес нищо не е останало от онази личност. Остана само огън. И аз се радвам, че този огън не угасва и няма да угасне. Защото Святия Дух знам променя. Прави ми дълго търпелив. Аз знам, че онова, което ние започваме, когато е в правилната посока, според Божието Слово, това означава според Божията воля, нещата ще се случат. Дълго търпелива, любовта е милостива. Милост. Милостиви хора ли сте? Или жестоки? Ако видите, че брат ви се греши, как постъпвате? Как отреагирвате? Знаете ли, когато казваме да видиш брат ти, че се греши, много често той се грешава в нашите умове. Но може би той няма понятие за това. Може би убеждението му е такова. И той не чувства вина. Обаче в нашите умове, нашите убеждения, той е съгрешил и ние веднага почваме да го обичуваме. Никаква милост. Не може да си помогнем, не можем да живеем заедно. Не може да послушам за благословение, ако го няма духа на милостта, Божията милост, за която и брата прочете в Псалом. Защото милостта му трае до века. Това е същността на Бог. Това е любовта, качество на любовта. Милост. После. Любовта ни завижда. Завист. Завистта е като черви, който ти яде отвътре. И това е страшно. Не можеш да го махнеш. Той е вътре и ядете. Как сега моя брат, моята сестра ще успяват повече от мен? Как така? Завист. Завист, че тя пее по-хубаво от мен. Завист, че има по-хубав телевизор, че по-хубава кола. Завист, че той успява. Съжаление, това и между нас, колегите, се получава понякога. Един пастор успява повече от другия. Така изглежда. Има лъскава кола, има много пари, а той сигурно върши някакви далавери. Той сигурно краде и лъжи и какво ли не. Завистта. Не можеш да се зарадваш на успеха на твой брат, на твоята сестра. Вижте, мили души, ако Бог днес ти е дал необходимото да имаш храна, облекло и подслон, за да прекараш днес ежедневието, можеш да кажеш, благодаря ти, това ми е достатъчно. И когато видиш, че някой успява в повече, ти да кажеш, благодаря ти, Господи, и да се радваш заедно с твоя брат. И той да усеща радостта ти от това, че той успява. Ние дотам я докарахме, че когато някой успява, се чувства гузен, когато се стане в присъствието. Какво ще каже се, брат ми? Завист. Вижте, Божият Дух в нас ще изкорени това зло. Ще те накара да се радваш. Божият Дух, любовта на Бога, просветената, проницателна, е когато видиш, че твой брат успява и то повече от теб, ти да се зарадваш. И да благодариш на Бога и да кажеш, Господи, благославя моя брат още повече. И ни идва болка. Господи, как сега него? Знаете ли, беше преди години, това беше благородна завист. Но ще ви го кажа, когато получи кръщение на Святия Дух, събирахме се в един дом, младежко имахме. Това става 72-а година. И аз от домът, в който получи кръщение на Святия Дух, веднага отидох в домът, където събирахме младежи. И когато отидох и казах, че Бог ми е кръстил, и то беше наистина за мен велик ден, започнахме да се молим и тогава събранието от младежите, един брат и две сестри започнаха да се молят. Взеха да плачат.
И чувам. Господи, той вчера дойде от улицата. Ти ще го прости, сега и ще го кръсна на нас, не искаш да простиш. Аз знам, че беше благородно това. Благородна завист. Знаете ли защо? Защото същия ден, същата вечер, същата молитва получиха навръщение. И тези хора сега са работници, бяха работници. Един е много нависоко в духовната иерархия на България. И се радвам. Такава завист има. Завист благородна. Да искаш да постигнеш това, което брат ти е постигнал. Макар, че ти е изпреварил. Но не такава завист, която ражда злоба, която ражда омраза. Това е страшно. И още едно-две ще погледна и свършвам. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето. Вижте какво е любовта. Кое е онова нещо, което може да ни опази от гордост? Кое е онова нещо, което може да ни опази от надменност? Да вършим безобразни неща, да говорим безобрази. Да търсим непрекъснато своето, да защитим себе си, да издигнем себе си. Ако ти защитаваш Божието име, да. Там съм готов срещу всеки да застана. Обаче много често се налага, аз съм ударен, моят авторитет е ударен, тогава казвам, няма проблем. Не се занимавайте. Аз знам, че имам един, който моят авторитет не зависи от никой друг, а само от моя Господ и от моя начин на живот. Това е истина. Ако аз живея един угоден на Бога живот и Бог е с мен, от какво има да се притеснявам? Това, че винаги ще има хора, които ще казват на бялото черно и на черното бяло, винаги по времето на Исус беше така. И него не го разбираха, и него не го приемаха, и него го отхвърлиха, и него го разпнаха, но няма проблеми. Той знаеше какво прави. Така че гордост. Аз пак ще си позволя да ви напомня нещо. Коя беше причината, поради която дяволът беше изхвърлен отгоре, от небето? Гордостта? Поради голямата му хубост, мъдрост и сила. Дойде гордостта. Гордостта никога не се задоволява с това, което си. Тя винаги иска да бъдеш повече. А той имаше много висока позиция в небето, поставена от Бога. Той отговаряше за хвалението. И това беше страхотно. Обаче, когато дойде гордостта, той поиска нещо. Поиска да стане подобен на Бога. Аз много искам да четете внимателно, когато говорим за него. Защото някой казва, той искаше да измести Бог. Не го казва така. Казва се, искаше да седне там. Това е в 14 глава, 12 стих Исаия. Искаше да седне там, до боговите. Т.е. до Троицата, и да стане подобен на Бог. Обаче забележете, той не е създаден и няма богоподобие като творение. Той е херовим. Херовимите няма небесни твари, които са създадени по богоподобие. Единственото творение, което е създадено по образ и подобие Божие, това е човека. Ние сме естествени, ние няма нужда да имитираме богоподобие. Няма нужда да се мъчим да бъдем такива. Ние сме така създадени. Онова, което обаче трябва да направим, поради греха, нашето богоподобие беше обезобразено. Вместо любов дойде омраза. Вместо радост дойде скръб, болка. И Бог иска да възстанови отново всичко. Прости греха чрез името Исус. И след това с Божия дух, който обитава в нас, който живее в нас, духа на любовта, да започнем да обичаме с божествена любов, за да станем богоподобни и в любовта. Защото чуйте,
Накрая, когато завършва 13 глава, казва, остава три неща най-важни в този свят. Вяра, надежда и любов. Най-голяма от тях е любовта. Защо? Защо любовта е най-голяма? Защото вярата и надежда са за този свят. А любовта е за този и за вечността. Любовта е гаранцията, мили души. Не знам как звучи това във вашите умове, как ме чувате. Е гаранция, че никога, никога, когато се облечем в славата, която Бог е приготвил за нас, когато ще седнем отдясно на Отца, ще придобием слава по-голяма от тази на херовима, засеняващ. Ние ще бъдем като царе и управници на цялата вечност с Бог. Ние ще го гледаме лице в лице. И гаранцията, че няма да се възгордея. Виждаме тук колко лесно става това, е любовта. И затова в 8 стих, преди да завърши тази тема за любовта, се казва 8 стих, 13 глава, 1 Коринтяни. Любовта никога, никога, никога не отпада. Това е божествената любов. Човешката, тя е, бих казал, корисна и тя винаги има условия. Аз те обичам, защото ти си най-красивата, ти си най-умната, ти си най-образованата, ти си най-богатата, ти си най-високо поставената и когато загубиш това, забрави и аз забравих да ти обичам вече. Изчезва любовта. Обаче божествената любов, каквото и да се случи с мен, аз съм негов син, аз ти си негова дъщеря, никога, никога няма да отпадне. И това е гаранцията за небето. Ето защо тук. Кой беше златният стих на християните? Казвам на християните, не на света. Златният стих на Библията за света е, защото Бог толкова възлюби света, че даде своят инороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. А кой е златният стих на християните, след като повярваме, след като сме го приели? Това беше Йоанна 17:3. А това е вечен живот. Това е вечен живот. Да познае тебе, един и истинен Бог, и Исуса Христа, когато си изпратил. Мили души, това е вечен живот. И този живот започва в теб, чрез Божия Дух, който идва в нас. А Божия Дух, изпълвайки твоя дух, твоята душа, това е духа на любовта. И ако ние му позволим да работи и да направи любовта ни проницателна, просветена, означава да направи любовта ни дълготърпелива, да направи любовта ни много милостива, да направи любовта ни да ни завижда, да не се гордее, да не безобразничи, да не търси своето. Любовта никога, никога не отпада. Затова, мила душо, ако Божията любов гори сърцето, това е Божият дух. Върнете се малко назад. Казвам с болка, ще ви го кажа. Много често чува вярващи, които казват, ей, какво време беше. И с носталгия говорят за миналото. Защо, мили души, какво се промени? Бог ли се е променил? Даже днес огънят на любовта трябва да гори много по-силно, много по-чисто, много по-ясно. Защото това са години на ходене с Бог. Ако ти говориш с носталгия за себе си, за бъдещето, за миналото, означава, че някъде си забравил любовта. Не забравял, оставил. Оставянето е съзнателно действие. Но това, ако ще Господ в следващите, някои следващите недели. Така че ще спра до тук. Искам да ви попитам. Важно ли е да възлюбим Бога? Да. И разбирате ли колко е лесно? Бог не го иска от теб. Тоест, той го иска, но не иска ти да се напъваш. Ти да се напъваш да започваш да обичаш. Еми не става, по естество сме зли. Вътре ти ври, вътре ти кипи, а Бог ти казва обичай. Обаче, когато Божият дух дойде вътре, вътре има мир, вътре има радост.
Няма го това врение. Няма и завистта, няма и злобата, няма и омразата. И тогава е лесно и да обичаш. Очите са чисти. Ти виждаш. Да, аз мога да виждам грехът ти. Аз те мразя грехът ти. Аз те мразя грехът си. Ама няма да мразя тебе, мой брат. Това е истината. Трябва да се научим да разграничаваме човека от греха. И Бог го прави. Прави ли ви впечатление, когато говорихме миналата неделя, за благовремето, което Бог дава? Съгрешаваме, обаче не идва веднага удар. Бог иска да дойдем на себе си и грехът, който сме сторили, който ни разделя от него, да го изповядаме, да го отделим от нас. Той си понася наказанието, защото Исус умря за него, а ти да останеш цял, невредим. Да дойде Божията милост, да дойде Божията прошка върху теб. Амин. Нека да се изправим, да се молим. През това време ще помоля майката, която за детето, за помазанието, нека да излезе и тя напред. Боже, благодарим Ти отново. Благодарим Ти и за тази сутрин, и за Твоето Слово. Това е заповед, която Ти искаш да стане плът в нас. Ти си организирал небето и себе си, ангажирал си чрез Духът си, обитавайки в нас, тази любов да бъде доставена, божествена вътре в нас и чрез светлината на Твоето Слово тя да стане просветена, проницателна и чрез силата на Духа да я проявяваме в живота си. Светът има нужда да види Твоята любов, проявена чрез църквата Ти. Затова благославям в името на Исус църквата, светлина на света и всички църкви и делото Ти в Пловдив и родината ни, наистина, Боже, да се изпълнат с този дух на любов и да положим всякакво усилие, искане, търсене, хлопане, докато това слово стане плът. И аз знае какво ще се случи. Че тук ще пламне огън родината ни. Ще пламне огън, който никой не може да угаси. И така, докато ти дойдеш за втори път, за да ни вземеш. Нека всичко бъде за Твоя слава. Амин! Амин, Боже! Сега ще помолим една майка. А тук. Да, елате. Вижте, те ще отидат във вторник, предстои операция на детето. Обаче първо да минат от тук. Правете го, милите си. Всяко добро и всеки съвършен дар идва от Отца на светлините. Като започнем от директно изцеление, вяра в божествено изцеление, ние не знаем по какъв начин и как Бог ще го прави. В живота се научих да знам една истина. Аз мога винаги да се доверя на Бог, да възложа здравето си, живота си в ръката Му. И когато дойде проблем, да ги възложа на Него. Но не зная кога и как Той ще го направи. И затова винаги трябва да сме отворени за всякакъв начин, който е добър, който Бог казва, че е добро, че Бог може да употреби за нашето здраве, както детето в момента. Какво трябва да направим? Всички да протегнем ръцете си. Това дете е вашето дете. Можете ли така да го погледнете, като вашето дете? Да, днеска детето на моята сестра. Утре може да е моето внуче. И ако аз днес се моля с цялото сърце за това дете, утре моето внуче, малкото, което е някъде на хиляди километра от тук, ако има проблем, Бог ще вложи някой друг да го направи същото. Защото това е тялото и връзката и любовта. Дайте сърцето си. Ще се молим и за всяка друга нужда.
Може да ги представите с дигане на ръце. Първо ще се помоля за нуждите и след това ще помажем и детето. Боже, ние ти благодарим, че слушаме за Твоята любов. И сега благославям Твоето име. Всяка дигната ръка и всяка болка, която има тук тази сутрин. Отче, благославяме в името на Исус силата, отредена чрез Твоето Слово за здравето ни, за благочестието ни. В името на Исус да премини през дух, душа и тяло и здравето на моите брати и сестри да се възстанови. Благославяме ги и ти благодарим, че ще бъдат благословени. Протегнете ръцете всички. Боже, благославяме това дете в името на Исус. Това е дар, който ти си подарил на това семейство, за да го изпълни с радост и веселие. Благославяме го, Господи, в името на Исус. Твоята царителна сила след помазанието да премини през него и здравето му да се възстанови. Отче, в името на Исус, ти благодарим, че ще го сториш. Амин. Що искам да кажа още за гости от Швеция. Ние благодарим, че ни бяхте на гости, макар и за кратко. И нашите братски, любящи поздрави, където и да отидете. Ние ви обичаме и там, където отидете, да послушате за благословение и да знаете, че ние се молим. Амин!